няма сплашване. Според мен има едно много навременно алармиране на бурското общество. Защото, знаете ли, нарушаваме един необявен консенсус. И това е консенсусът, който се случва в България след 1999 година, след като сме преживели всичките фалити и драматизмите на хиперинфлацията. Този консенсус гласи, ще се изразя разговорно, караме, вараме, финансовата стабилност се пазим, защото ние сме малко отворена икономика, при нас като кихнат на запад, ние кашляме дълбоко и така нататък. Сега това, което се случи с господин Асен Василев е, че той като чели смята, че финансовата стабилност пречи на България да се развива и направи така, че ние скъсахме синджира на финансовата стабилност и вече сме като отвързани. Всички се поддадоха, ето че това продължава, ето че дори се наслагва едно мнение, че това не е нещо страшно, че това е нещо нормално, че по този начин се прави устойчив икономически растеж. Не, по този начин това, което се прави, всъщност, за съжаление, едно срастване на бизнеса с държавата, наистина едни огромни разходи държавни спрямо икономиката, което си е фашизиране икономическо. Звучи много смело и да се каже така страшно, но имайте предвид, че това, което Мусолини всъщност се прави така наречен корпоративизъм, той какво е казал? Трябва държавата да участва във всички бизнеси. Ние в момента българският бизнес е принуден да очаква, че има винаги някаква помощ от държавата, която ще плаща всичко над 250 лева в сектор енергетика за сметките за енергия. Защо? Защото те са стратосферни, те са на 1200 лева. Очаква се, че за газа наистина пак ще излиза данъкоплатеца и под някаква форма ще подпомага системата, защото цените са мина 300 лева тие микса, докато турците продават на 100, купуват газ и съответно те са много по-конкурентоспособни. Разбирате ли, че ако ние не създадем една прогнозируема среда в сектор енергетика, ако ние не си държиме много здраво, така да кажа, колана на фискалната каручка, тя ще се засили и ще падне в пропаста.